Викам малко да сменим ъгъла на снимане. Това е втора част. Сега направих още едно клипче. И това клипче, как аз спрях цигарите. Значи аз цигарите ги започнах на 17. Преди това цигара не бях пробвал. Си бях казал, аз никога няма да пробвам този боклук. Една вметка, никога не казва никога. За съжаление нещата наистина се случват. Като кажеш никога и се случват. Те повече се случват това лошите неща. Тогава бях пробвал трева, нали, наргилета, амфети, кокаин, LSD, MDMA на кристал и екстази. Цигари не бях пробвал. И си бях казал, никога няма да го взимам това. Това е супер долно. В смисъл, гадно е, не виждам никакъв смисъл от това. И точно, защото съм много голям пробвач и взимам много наркотици и аз да пробвам това и онова. Не съжалявам за нищо. И се озовах в ситуация, в която трябваше да ходя да се лекувам от наркотиците, понеже бях развил психоза и наистина бях станал опасен както и за себе си, така и за околните, но това е тя друга тема. И там запалих първата цигара, пушил съм тия вейпчетата. Тогава нямаше тия Вабин Мабин, бяха Айс, Майс, тия Вейп Про. От един гей бар си бях купувал едно, като карахме стока там, уникално, 15 лева беше, много дебел, як вейп. Право се му говоря за някаква патка, както и да е. Брутален вейп. И тогава като пушех, нали, никотина, защото аз не пушех цигари, ме замайваше. Викам, много яко ме удря. Всичките им приятели, къде пушеха цигари, викаха, какво те удря, бе, брат, какво те удря, това не е някой наркотик, че да те удари, нали, така. Но ме си ме замайваше никотина, удряше си ме. И в смисъл той равно ти работи с мозъка, доста е пристрастящ. И тогава запалих първата цигара, всички пушеха, само аз не пушех в групата, която бяхме, нали, там, наркоманската група. Още една вметка, бях си казал тогава, че ми е супер скучно тук и съм искал, ще говоря в минало свършено, съм искал да отида при психично болни наркомани. Аз си представях, че ще са някакви духовни типове, някакви магии, дракони. Добре, тук малко преувеличавам, а си виж, че са някакви интересни хора, защото аз почнах да друсам, за да си отворя третото око, така нататък, както и да е. И там пропуших, нали, първата си цигара, викам да дръпна какво е. И той имаше някой изпушил. Марто точката от Русе беше яко изпушил. Момчето беше много смех с него. Той примерно не четеше, той не можеше да чете, той само рапираше. И беше много смех, докато го имаше. И си дърпам, нали, от цигарата и ме замайва никотина. Нали, ще кажа, че първата цигара е много гадна, отвратителна е. При мен го нямаше. Това е единствената причина, поради която си го обясняваме, че, нали, преди като пушахме трева и слагахме вътре цигари и аз съм свикнал на това. И както нямам никакви неща около мен, защото ти в тия центрове ти нямаш никакво забавление, то е психолози, чистене, тренировки. Забавлението е, няма примерно да си отвориш Инстаграм или някакви такива тъпоти, да излезеш, ти си малко като в затвора, обаче в затвора поне имат наркотици, както и да е. И PlayStation. Нямаш телефон, нямаш компютър, в смисъл седите и забавлението е, си говорите някакви неща. И тогава, нали, пробвах цигарата, замаяме никотина. И така стана, че аз почнах да си първо крадях цигари, просех налево надесно, после си купих първата кутия там. И след като излезе си казах, нали, сега ще пуша само докато съм тук, после ще ги спра. Имаше един Ники, той даваше смени. Той се беше оправил всичките неща. Той ни надзираваше, нали, надзираваше ни, да. И каза, Тело, аз съм пушил, как му е тук да пропушиш, така, Мартин, който също беше собственик на това, вика, аз тук ги спрях, и двамата ги бяха спрали, вика, ти тук почваш, вика, до сега не е имало такъв случай. И аз казах, не, аз сега ще пуша, като излезна ще спра, излезнах и не спрях. Цигарите ги спрях преди, може би 2-3 месеца. Още съм зависим към никотина, но поне спрях цигарите и смятам, че с една по-малко вредна алтернатива.
Пробвах снуски, снуските ми харесваха. Наистина, примерно можех да взимам снуски, да не пуша цигари, само че проблема с снуските беше, че вечер имах зверски киселини, чат пат не можех да спя от тия киселини и си казах, не, това не става. Тия дъвките ги ядох, не вършеха работа и от тях получавах киселини. И един път се бяхме събрали с Elliot Wise. Да, тия ни зелени порички ме бяха черпили тогава. Green Villager, едно момче, което работеше, като бях брокер, той работеше до мене, Теди се казваше и той. Ме черпи една от тия порички Green Mini. Си викам, леле, викам, това е много яко, но викам 24 лева. Аз тогава бях брокер, от брокерството не изкарах една стотинка и се издържах на едни онлайн пирамиди, онлайн сметки. И да, викам 24 лева, викам, аз трябва да ги пуша 2 дена, горе-долу да стъпат на сената на един парламент, 7 лева, така. И тия много ми харесваха и се бяхме събрали тогава с Елиот, точно когато спрях да работя за него, може да е станал вече известен в България, Elliot Wise. И имаше едно момче, един сърбин, и ми бяха свършили всичко, пури-мури, наргилето ми беше такова. Не, аз пури нямах тогава и имаше едни червени порички. И си викам, братлец, викам, черпиш една, вика, да, заповядай, няма проблем. И си пуша и тя е много хубава, много ми харесах. Тусканело. И един път карам и в Левски един магазин. Викам, какъв е шанс, викам, сега в този магазин, викам да има точно тия порички. Извъннах ти парк, викам, как се казаха, вика, тия порички, дето този Филип пушеше, Тусканело. Влизам вътре в магазина, има на тютюн за наргилета, снуски, в смисъл пури, мури, порети, цигари, в смисъл всякакви никотинови изделия. Аз не съм виждал, това е нормален магазин за вафли, нон-стопче, нали? Той всъщност не е нон-стоп, ма такъв тип. Месо не знам, май няма. И тогава си ги взех тия, 12,50 и искам да ви кажа, че направо се родих. Да, аз не съм спрял да пуша, не съм ви излъгал, защото заглавието е как аз спрях цигарите, аз не съм казал, че съм спирал да пуша. Нямам намерение да спирам да пуша, но имах една друга мисъл. Си викам, добре, викам, аз искам да стана, нали, милионер, така. И нали ги четях законите, след това бях намерил закона на личността или на характера на героя, както и да е, love character. И се запитах, добре, милионерската ми версия на мене, дали е закачена да пуши цигари? Изобщо не ми харесваха цигарите, често смисъл. Първите 3 ми харесваха, след това всичките беха гадни, нямаха вкус, пуших ги несъзнателно и всеки път си казах, трябва да спра. И в една книга четох и на Алан Кар, как отказах пушенето, не помня как беше, Алан Кар, пушенето нещо е книгата. Тази книга грам не ми помогна. И с други хора съм си говорил, които и на тех не са ми помогнали. Познавам един човек, на който му помогна. Не стана и точно това той казваше в книгата, че всеки пушач си казва, трябва да спра. И наистина един несъзнателен и гаден навик, защото аз 80% от пътите палех цигара, защото ми е скучно, защото не знам си какво, търсех някакъв допамин подсъзнателно. Само че колкото повече ги пущах, толкова по-гадни бяха, на гърлото ми оставаха. Сега се спорите тотално друго нещо, защото си започнах пак кикбокса. Във фитнеса нямах проблеми с цигарите, защото фитнеса не те изморя така, както примерно боен спорт или кардио. И ми беше доста тегаво, нямах въздух. Като спрях цигарите и минах на пури, вече може би 2 месеца съм на порички всеки ден. Горе-долу една кутия пуша, може би малко повече понякога. Малко по-скъпи са, ама не знам, 5 лева според мен нищо не е за това да ти е по-хубав живота, по-хубави неща, дали да ядеш, дали да пиеш. Мисля, това си е за тебе си. Няма смисъл да се пестят от такива неща според мен. Имам много повече въздух. Пурите реално са супер вкусни. 5 пури горе-долу ми стигат за целия ден, преди една кутия цигари оправях на ден. И съм съзнателен като ги пуша, защото цигарите палиш една след една. Пурата запалвам, при нас се пушат 40 минути, 1 час горе-долу.
и си дърпам. После след като остана не ми се пуши така и в смисъл съзнателно паля, съзнателно пуша, усещам какво гълтам и смятам наистина, че това е много по-добра алтернатива. Не ги пуша за да се правя на як, нали, сега ще има някой малум, де че каже, ти защото се правиш на... Няма смисъл да се обръща внимание на такива хора. Те са идиоти, те са малумници, от тях нищо няма да стане в живота, те са мизерници, те не си обичат живота. Да, горе-долу. Дори да му обясниш на такива хора каква е причината, пак ще се направят неинтересни, но това е друга тема и това е моята история как спрях цигарите. На 17, 3 години съм пушил и най-лошото е, че не си даваш сметка колко време минава. Викам аз пуша от 6 месеца, викам аз преди 6 месеца, минаха 6 месеца откакто излезнах от това място, значи пуша от една година, после викам аз от една година пуша. Една година беше преди една година, наистина времето минава, запушват се дробовете, майката си е бала, не знам колко по-добра алтернатива е пурите. Аз се виждам, не знам, може би ще ги спра някой ден в бъдеще, но сега в момента ми харесват, не виждам проблеми и да, мога да пробвате, нищо не ви пречи.